Здравейте, зрители на SKQuant TV! Аз съм Кармалик, това е 6-ти епизод на Happy Works. Както знаете, казах в миналия епизод, че за 30 лайка ще направя нов епизод. Бавах се супер много. Ако мислите, че не съм се бавал и чака само да събера 30 лайка, не е така. Защото правих клипове на Bully Scholarship Edition и на Amnesia, така че се извинявам, ако сте си помислили нещо друго. О, да! Без крака и без ръце да караш колело. Това е най-епичното нещо, което човек може да направи. Де отидах, бе? Добре, това беше пълен фейл. Не, Джимми! Да, на това момчето ще му викам вече Джимми. Няма Тими, ще му викам Джимми. Дано да не го прескоча. Да. Както си знаех. Да, още в началото. Да, и в момента е 11.26. Аз рекордвам. Винаги съм се чудил един въпрос. Когато човек умре, какво се случва? Какво му става? Все едно сънуваш ли? Постоянно черно ли виждаш? Но на този въпрос едва ли някой ще може да ми отговори, защото никой не е бил мъртъв и да се съживи после. Така че това тук да не е Югио Монстър Реборн и айде. Съживявам си чудовището. Айде де, този скапан мап ли не мога да мина? За Бога, аз съм Карманяк. Да. Съм пълен фейл на Happy Wheels. Front flip. Йео. Воу, бекфлип. Сериозно ли? Бекфлип. Но тате, това беше... Това беше предно салото. Не ми пука. Окей, лафа не ми се получи. Три минути минавам един и същ мап. Главата ми е в гумата. Yes! Най-накрая го минах. Тай ми се спи и затова така си търкам очите. Така, down of the dead. Пуста тука, бе. Естествено, че плей. О, да. What the hell? Държи зомби. Добре. Как ми се огъна тялото така? Сериозно, главата ми ще се закачи за лампата. О, бягай зомби. Така,
така и този мап ще се минава трудно. Оп! Оли! Единия крак ми го няма. Но това няма да ме спре. Не, какво ми става с краката? Добре, газ. Зомби! Постоянно се стряскам. Добре. Get to the chopper! Така. Хеликоптера адски яко направен. Точно накрая ще фелна. Както и да е. Така. Оле, майко, по-зле съм от водна костенурка, която се опитва да си напише името със лед на слънцето. Да. Дръж се сега. Се държим като... като проба. Така. Хайде де. По-бързо хеликоптерче. По-бързо. Сърбимо ухото. Така. Йео. Like a boss. Окей. Wipe out. Естествено този с колелото. Той ми е любим. Някои хора, т.е. един, искаха да смена човека, но аз няма да го сменя, защото този ми е любим. Това верно е като играта Wipeout. Или Whiteout беше, не знам как беше тази игра. Но трябва да направя геймплей на играта Whiteout. Доста яка е. Happy Wheels. Защо ме мразиш? Mount Mayhem. Ох, сериозно ли? Натка. Три. Две. Едно. Ох, ритнах борчи. Еска, така да е, кабинка, сериозно ли? Къде ме водиш? О,
О, задръж това, Джимми. И Боб се е додолу. Не. Не бива така. Backyard wrestling. Ха-ха. Дай си какво. Дай си какво. Вау. Иха. О, да. Е, добре де. Куче. Фана му се загазва. Добре, сега как ще се продължа? Куче, помогни ми. Окей, я да пробвам без да мръдам. И пак същия резултат. Окей, мамка му на този лево. Добре. Happy Halloween. Баба Яга, сериозно. Да, и това беше всичко от мен за този епизод. Аз бях Карменяк. Довиждане! Awesome! I came to pay. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees.